Поглеждате ли с тъга към вашия разсад за домати и чушки? Тънки стъбълца, жълтеникави листа, сякаш отказват да растат, нали? Всички сме били там. Купуваме най-добрите семена, най-хубавата почва, но нещо все не се получава. Днес ще ви разкрия една стара, почти забравена тайна. Тайна, която не струва и стотинка, но ще превърне вашите хилави растения в истински гиганти. Говорим за магическата сила на обикновените лукови люспи. Да, правилно чухте, онези сухи люспи, които обикновено изхвърляме в кофата. Останете с мен до края, за да научите как точно да приготвите и използвате тази чудодейна бабина подхранка, която ще накара разсада ви да надебелее буквално пред очите ви. Гарантирам ви, че след това видео ще гледате на лука с други очи. В днешния свят на бързи решения и готови продукти от магазина сме свикнали да търсим лесното. Влезем в агроаптеката и пред нас има десетки цветни шишенца и пакетчета, които обещават чудеса. Тези продукти често работят, няма спор, но те идват със своята цена, както финансова, така и екологична. Замисляли ли сте се, че нашите баби и дядовци са отглеждали огромни, вкусни домати и чушки без нито един от тези модерни препарати? Как са го правили? Отговорът е прост. Те са познавали природата. Те са знаели, че в най-обикновените неща около нас се крие огромна сила. Луковите люспи са перфектният пример. Те са били тяхната тайна съставка, тяхното органично чудо. Днес ние ще се върнем към тази забравена мъдрост. Ще разберем защо този метод е не просто ефективен, а и напълно безопасен, екологичен и интелигентен начин да отгледаме здрав и силен разсад. И така, нека се потопим в същината. Защо точно лукови люспи? Какво толкова специално има в тези сухи шумолящи обвивки? Отговорът се крие в тяхната изненадващо богата химия. Първо, те съдържат мощен флавоноид, наречен кверцетин. Запомнете това име, защото кверцетинът е истински супергерой за растенията. Той е силен антиоксидант, който стимулира растежа и повишава имунитета на младите растения, правейки ги по-устойчиви на стрес от пресаждане или промени в температурата. Освен това, люспите са пълни с фитонциди. Това са естествени антимикробни съединения, които действат като щит срещу гъбични и бактериални инфекции, като например страшното сечене по разсада. Но това не е всичко. В тях се съдържа и цял коктейл от микроелементи в лесно усвоима форма. Калий, който е ключов за развитието на здрави стъбла. Калций за клетъчните стени, желязо, магнезий и манган, които участват в процеса на фотосинтеза. На практика с отварата от лукови люспи, вие не просто храните разсада си, вие му давате мултивитаминен комплекс и имуностимулант в едно. Това е природната аптека, която превръща крехките стръкчета в силни и жизнени бъдещи шампиони. Сега да поговорим за една друга суперсила на луковите люспи, която често се пренебрегва. Те не са просто храна, те са и бодигард. Както споменахме, фитонцидите в тях имат силно антибактериално и противогъбично действие. Когато поливате разсада с тази отвара, вие буквално дезинфекцирате почвата около деликатните коренчета. Това създава неблагоприятна среда за развитието на патогени, които причиняват кореново гниене и други болести по младите растения. Това е превантивна мярка, която струва 0 лева. Но защитата не спира до тук. Специфичната миризма на лука, макар и слаба в отварата, действа като репелент за някои от най-досадните вредители по разсада, като листните въшки и малките мушички, които често се въдят във влажната почва. Така вие решавате два проблема с едно поливане. Това напълно разбива мита, че природните средства са слаби. Напротив, те са интелигентни. Те работят на няколко нива едновременно. Подхранват, лекуват и защитават. Вместо да използвате един препарат за тор, втори за гъбички и трети за вредители, вие имате универсално решение, което природата ви е дала на готово. Това е ефективност в най-чистия вид. Добре, убедихме се в силата на луковите люспи, но как да я впрегнем в действие? Приготвянето на златната отвара, както я наричам аз, е изключително лесно, но има няколко ключови момента. Първо, трябват ви само сухите, външни люспи на лука. Най-добре е да използвате люспи от обикновен жълт или червен лук. Съберете около една голяма пълна шепа люспи. Не е нужно да са стрити на прах, просто цели. Поставете ги в 2-литров буркан или друг подходящ съд, който издържа на горещо. Сега идва важната част. Залейте люспите с 1 литър вряща вода.
Не топла, а вряща. Високата температура помага да се извлекат максимално всички полезни вещества. Разбъркайте леко, затворете съда с капак и го оставете на тъмно и хладно място. Тук е нужно търпение, отварата трябва да престои поне 24 часа, а най-добре 48. За това време водата ще придобие наситен, кехлибарен цвят, подобен на слаб черен чай. След като е готова, просто прецедете течността през марля или ситна цедка, за да отстраните люспите. И това е всичко. Вашият домашен органичен еликсир за разсад е готов за употреба. Без сложни процедури, без скъпи съставки, само чиста природна сила. Създаването на еликсира е само половината от битката. Правилното му прилагане е това, което ще донесе истинските резултати. Запомнете едно златно правило. Подхранването с лукова отвара не е ежедневно поливане, а специална процедура. Растенията не се нуждаят от нея всеки ден. Прекалено честото торене, дори и с органични средства, може да претовари почвата и да навреди на корените. Идеалната честота е веднъж на всеки 10 до 14 дни. Това е напълно достатъчно, за да даде на разсада необходимия тласък. Как точно да поливаме? Най-добрият метод е кореновото поливане. Избягвайте да мокрите листата и стъблата. Използвайте малка лейка или спринцовка и внимателно навлажнете почвата около основата на всяко растение. Друг важен трик е никога да не прилагате подхранката върху напълно суха почва. Това може да предизвика стрес и дори да изгори фините коренчета. 1 час преди да подхраните, полейте разсада с малко чиста, престояла вода. Така почвата ще е леко влажна и ще поеме отварата равномерно. Количеството не трябва да е голямо. Достатъчно е почвата да се увлажни добре, без да подгизва. Спазвайте тези прости правила и ще видите как разсадът ви ще ви се отблагодари. И сега идва най-вълнуващата част. Кога ще видим резултатите? Едно от най-хубавите неща на подхранката с лукови люспи е, че ефектът е видим сравнително бързо. Тъй като хранителните вещества са в лесно усвоима, течна форма, растенията започват да ги абсорбират почти веднага. Няма да се наложи да чакате месеци. Обикновено, още след първото или второто подхранване, т.е. в рамките на 1 до 2 седмици, ще започнете да забелязвате видима промяна. Първият признак е цветът. Листата ще станат по-наситено зелени, по-жизнени и лъскави. Жълтеникавите оттенъци, които са признак на хранителен недостиг, ще започнат да изчезват. Следващото нещо, което ще видите, е заздравяването на стъблата. Те ще станат видимо по-плътни, по-здрави и изправени. Ще спре онова характерно клюмване на слабите растения. Разбира се, ще забележите и ускорен растеж. Растенията ще започнат да произвеждат нови, здрави листа много по-бързо. Целият разсад ще изглежда по-енергичен и жизнен. Направете си експеримент. Снимайте разсада си преди първото поливане и след 2 седмици. Сравнете снимките. Гарантирам ви, че разликата ще бъде поразителна и ще ви мотивира да продължите да използвате този прост, но невероятно ефективен метод. Както при всяко нещо в градинарството, и тук има някои подводни камъни, които е добре да познаваме, за да избегнем разочарования. Нека разгледаме най-често срещаните грешки. Грешка номер 1 – прекалено концентриран разтвор. Някои хора си мислят, че ако сложат повече люспи, ефектът ще е по-силен. Това е погрешно. Прекалено наситената отвара може да бъде агресивна към младите корени. Придържайте се към пропорцията 1 шепа на литър 2 вода. Грешка номер 2 – използване на пресен лук. Трябват ни само сухите, външни люспи. Вътрешните сочни части на лука могат да предизвикат процеси на гниене в почвата. Грешка номер 3 – прекалено често поливане. Както вече казахме, веднъж на 10-14 дни е оптимално. Ежедневното торене ще доведе до пренасищане с хранителни вещества и може да причини повече вреда, отколкото полза. И последна, но важна грешка – съхранение на готовата отвара. Приготвената течност е жива. Не я съхранявайте повече от 2-3 дни, дори в хладилник, защото тя започва да ферментира и свойствата й се променят. Най-добре е да приготвяте толкова, колкото ви е необходимо за едно поливане. Като избягвате тези прости грешки, вие си гарантирате, че ще извлечете само и единствено ползи от този прекрасен природен дар. Може би си мислите, че този вълшебен еликсир е предназначен само за домати и чушки. Добрата новина е, че неговата сила е почти универсална.
Всичко, което казахме до тук, важи с пълна сила и за разсада на други популярни зеленчуци. Пътладжани, краставици, тиквички – всички те ще ви бъдат благодарни за такава здравословна и стимулираща напитка. Те също се нуждаят от силен старт, защита от болести и лесно усвоими хранителни вещества, за да се развият в здрави и плодородни растения. Но приложението на луковата отвара не се изчерпва само с зеленчуковата градина. Тя е истинско съкровище и за вашите стайни растения. Ако имате орхидеи, теменушки, мушката или всякакви други цъфтящи или декоративно листни цветя, можете спокойно да ги полеете с разредена отвара веднъж месечно. Това ще подсили листата им, ще стимулира цъфтежа и ще повиши устойчивостта им към вредители. Кверцетинът и другите активни съставки действат еднакво добре на почти всички видове растения. Така че, следващия път, когато приготвяте отвара за разсада, не забравяйте и саксиите на перваза. Това е един прекрасен начин да се погрижите за цялата си растителна колекция с едно единствено, напълно безплатно и екологично средство. В края на краищата, защо полагаме всички тези грижи за разсада? Защото искаме да имаме богата и вкусна реколта през лятото. И тук се крие най-голямата дългосрочна полза от подхранването с лукови люспи. Когато дадете на едно растение силен и здравословен старт, вие го програмирате за успех. Разсад, който е развил мощна коренова система, дебело стъбло и силен имунитет в ранна фаза, е много по-подготвен да се справи с предизвикателствата след пресаждането в градината. Той по-лесно ще преодолее стреса от промяната, по-бързо ще се адаптира и ще започне да расте. Такова растение ще бъде много по-устойчиво на засушаване, на атаки от болести и вредители през целия сезон. Помислете за това като за изграждане на здрави основи на къща. Колкото по-здрави са основите, толкова по-стабилна и сигурна ще бъде цялата постройка. Същото е и с растенията. Инвестицията на време и грижа в самото начало се отплаща многократно по-късно под формата на повече и по-качествени плодове. Така че, използвайки тази проста бабина тайна, вие не просто отглеждате по-красив разсад. Вие активно работите за това да напълните кошниците си с вкусни домашно отгледани домати и чушки. И това е най-сладката награда за всеки градинар. И така, приятели, видяхте, че в нещо толкова просто и достъпно като луковите люспи се крие невероятна сила. Сила, която може да преобрази вашия разсад, да го защити и да положи основите за една наистина богата реколта. Забравете скъпите и пълни с химия торове от магазина. Най-доброто, най-мъдрото и най-ефективното решение често е точно пред очите ни, в кухненския шкаф, предадено ни от мъдростта на нашите баби и дядовци. Те са знаели как да работят в хармония с природата, а не срещу нея. Надявам се, че днес успях да ви вдъхновя да опитате този метод и сами да се уверите в неговата магия. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ако това видео ви беше полезно и научихте нещо ново, не забравяйте да ударите един палец нагоре и да се абонирате за канала, за да не изпускате още такива изпитани градинарски тайни. А сега въпросът към вас. Какви бабини тайни за силен разсад използвате вие? Споделете ги в коментарите отдолу. Нека всички да научим нещо ново и полезно един от друг.